Преди малко влязах в Имот.бг и реших да си помисля, ако аз не съм купувач и започна да си търся имот и влизам в порталите за имоти. Това е абсолютно несериозно, защото виждам имоти, които стоят на пазара отдавна, те не са актуални. Имоти, които са с нереална информация. Имоти, които са на различни цени, а уж е един и същ имот. Как хората да ни имат доверие? Това е безумно. Аз ако съм един купувач, ще загубя доверие още в първите няколко минути към брокерите. Защото виждаш едни и същи имоти, нереални цени, този имот отдавна е продаден, а все още е на реклама. Мисля, че това е време да спре. Това е несериозно, колеги. Да, разбирам, че някой изиска време, в което да се проверят тези имоти и така нататък, но това не работи в наша полза. И мисля, че точно затова купувачите нямат доверие в нас, брокерите. Нека заедно да променим това и да актуализираме тези обяви, защото всеки един нормален клиент най-вероятно влиза в Имот.бг. А тук ми е въпроса към клиентите. Вие влизате ли в портали за имоти, когато тръгнете да си търсите имот?